става? Василена съм аз. Адриан, приятно ми е. Ами да започваме, освен. Любимата ти секс поза? На задна. Кога за последно си мастурбирал? Днеска. Не, вчера. Да. Разкажи за първият ти сексуален опит. Значи опит. Първият път, когато си го направил, очевидно. Какво да разкажа? Беше в една стаечка, на едно легло, с едно момченце и така. По-подробно приятел. Остави доста за въображението. Точно така, винаги. Колко партньор си имал? Сексуални партньори. Предполагам. Двама. Готова ли си? Да. Как оценяваш своите умения за орален секс от 1 до 10? Не съм аз човека, който трябва да ги оценя. Окей. Направи звуците, които издаваш по време на секс. Дай да сипя. Не списи. Малко повече от чочи. Няма нищо. Здраве. Здраве. След малко. Какво не ти харесва в моята външност? Бъди искрена. Всичко ми харесва. Кога идва въпроса с целувка? Не знам. Има ли си гей опит? Може би може да се каже, че имам гей опит, защото съм целувал момчета по устата, но само целувка по устата, нищо друго. И с език. Това е. Okay. Кога за последен път си правила секс? Или кекс? Ако е за кекс, вчера. Преди месец. Обичал ли си някога наистина и защо не стана работата? Да, обичал съм наистина. Нещата не станаха, защото бях френдзонът и това беше един от най-маръчните периоди в живота ми като цяло. Беше много неприятно. Тогава спомних като човек и да, сега толкова за това. Живота продължава. Искаш ли да опиташ анален секс? Аз вече съм опитвала. В смисъл, дали бих пробвала пак ли, да? Да, може би с мен. Това няма да отговоря. Любимият ти жанр порно? Хем ме кефи тин, хем ме кефи step brother and step sister и step father and step mother. Мисля, че ще се спра на sleeping step sister. Се гледам в очите за 1 минута и който мигне или се усмихне първи, той ще пие. Добре, кой ще засече едната минута? Давай. Старт. Смихна се първо обаче. Ще мигнеш. Аз мигнах вече. Давай, пий. Макар, че... Още ми 20 секунди. Знаеш как ще го направим? Ще пинем и двамата, защото аз се усмихнах преди това, пък ти мигна. Така че да, ще се надем на здравица. Това беше много тактично. На здраве. Здраве. Как си оценяваш привлекателността на опонента от 1 до 10? 8.14. Добре. За сега. Може да се покачи или може да се смали. Ще разберем в последствие. Най-странен секс, който си имала. Ама като място или... Като случка. То случката е на място. Значи мястото. На покрива на терасата на един хотел, благодаря. Гледахте ли звездите? Да. Ще си хапна малко, защото ми става много сладко. Седи на коленете и гледай в очите на партньора 1 минута. Или изпий 2. Избирай. Аз ще пия. Добре. Бях готов и за другото. Колко са пия? Толкова е окей, мале. На здраве. Как се чувстваш? Супер, се чувствам, но после трябва да тия на работа, така че става водка малко. Чакай, ти какво работиш? Няма да ти кажа сега. Не де, толкова ли е лошо? Ужасно, пократително. Имала ли си тройка и ако си нямала, искаш ли? Нямала съм, искам да. Окей. Бодишот или пиеш 2? Ти избираш тогава. Бодишот. Я го пипни за късмет. Добре.
Добре. Айде, урисвам го. Искаш ми пробваш очилата? Да. Не ти стоят ти супер зле. Знам. Върни ми ги по-бързо, не искаме да те гледаме така, харесваш ми повече. Дай шамар или изпи. Ела тук. Звъниш на бившия си. Казваш, че още го обичаш. Затова мога да пия стойна водка, защото няма да го направя никога. Стига толкова, стига толкова. На здраве. На здраве. Свали някоя дреха от опонента с уста. Интересно. Аз няма да пия все още. Мисля да ти махна някоя дреха. Коя? Няма да се чорапите в никакъв случай. Колко е тяшничко. Дигни се ръцете. Трябваше по-много виж ръцете, няма как. Готово. Ще си бъде водка. Малко е извън мен, ама все пак. Целувка или шот. Ставайте да пием. Така и така си сипах. Давай да пием. Давай. Така. Сексуално оближи пръста на опонента си. Избери си пръст, момиче. Nice. Изневерявал ли си? Да. Добре, давайте си. Шамарирай 5 пъти опонента по газа. Изцели. Обаче става страшно зле. Не може ли да пиеш? Добре, давай, айде. Добре. Не ма карай да бъда много неадекватен, защото Това после ми е ти ще си виновна. втората професия. По принцип съм и барманка. Окей. Здраве. Така не Така. звъниш на майка си и казваш, че си гей. Или пиеш две. Оле! Ще пия. Тя няма да ми дигне, между другото. Браво. Вече те харесвам супер много. Браво на това. Би ли спала с мен, ако никой няма да знае? All around me are familiar faces. Това отговаря ли ти на въпроса? На здраве, момиче. Би ли преживял живота си с такъв човек като мен и защо? Добре, като те погледна изначало, си викам, о, вау, аз съм в миналото и виждам Покахонтас пред себе си. Аз съм някакъв, който се е преселил от Америка към индианските племена и си викам, оле, колко много приключения следват от тук нататък. Я ми кажи, ти имаш ли татуировка? Имам 3. Покажи ми първата, която си направила. Holy shit, човек. Fate. Да. Това ми е единствената татуировка, между другото. Аз моите мога ли да ви покажа? Да. Има много голямо значение, но другата няма да ви я покажа сега. Мога да ви я покажа на снимка. Искам да те прегърна. Добре. Ето ти го въпроса. Искам сега да те целукам малко. Давай. Не може. Не може ли? Не може. Добре, окей. Въпросът беше... Чакай се. Падна слушалката. Там в сука с соуса. На ёбаный рот, блядь! Нямам се. Искаш ли да отидеш на среща с мен? Да, нека да предположим, че сме трезви. Да, бе, добре. Окей. Здраве. Малек. Съм, да. Супер. Айде, пушим една цигара. Айде да пушим 2 цигари.